Здрасти! Здрасти! В трите чаши пред теб трябва да има равно количество течност. Можеш ли да го направиш? Без да вдигаш чашата от масата. И без да разливаш течност. А знаеш ли какво е осмоза? 10-ти клас химия. Щеше да е много по-лесно, ако ти го бяха показали, нали? Да.